навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Ще види доп, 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 yes, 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 штип, ще види дип, ще види дабо, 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 yes, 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 Messi o momecho, oh, calab tu mareno min, calab tu mareno min, Messi o momecho, oh, calab tu mareno min, calab tu mareno min. Messi o momecho, oh, calab tu mareno min, calab tu mareno min, Messi o momecho, oh, calab tu mareno min, calab tu mareno min. Nidarab khani kasam, Nidarab khani kasam. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Ще види доп, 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 yes, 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 штип, ще види дип, ще види дабо, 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 yes, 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 yes. Елате ми на старца, 4 по 4, 16 винтила, 4 по 4, 16 винтила, черното бебе, е кошмара на всички, е кошмара на всички. Ауди, Мерцедес, ще ви скъсам, ще ви скъсам, ще ми дишате прахта, обещавам, обещавам. Тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Ще види доп, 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 yes, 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 штип, ще види дип, ще види дабо, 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 yes, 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 Messi o momecho, oh, calab tu mareno min, calab tu mareno min, Messi o momecho, oh, calab tu mareno min, calab tu mareno min. Messi o momecho, oh, calab tu mareno min, calab tu mareno min, Messi o momecho, oh, calab tu mareno min, calab tu mareno min. Nidarab khani kasam, Nidarab khani kasam.
Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Ще види доп, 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 yes, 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 штип, ще види дип, ще види дабо, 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 yes, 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 yes. Елате ми на старта, 4 по 4, 16 винтила, 4 по 4, 16 винтила, черното бейбе, е кошмара на всички, е кошмара на всички. Ауди, Мерцедес, ще ви скъсам, ще ви скъсам, ще ми дишате прахта, обещавам, обещавам. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Ще види доп, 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 yes, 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 штип, ще види дип, ще види дабо, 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 yes, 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 yes. Месио момечо, calafto mareno min, calafto mareno min. Mesio momento, calafto mareno min, calafto mareno min. Mesio momento, calafto mareno min, calafto mareno min. Mesio momento, calafto mareno min, calafto mareno min. Nidarab kanikasan, nidarab kanikasan. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя в твоето легло. Ще види доп, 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 yes, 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 штип, ще види дип, ще види дабо, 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 yes, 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 yes. Елате ми на старта, 4 по 4, 16 винтила, 4